сутринта, което си го коментирахме, че тези хора, които са тук на стената с снимки и така нататък с резултати, голяма част от тях ние се срещнахме, аз се срещнах с тях и те са наистина истински хора, не са хора от снимките във вестника и от списанието и от телевизията. Да. Това са истински хора. Те даже и вие ще се засечете с тях, те са истински хора, с истински резултати. Да, които не са променени. Общо се насрамих. Моят резултат е след малко повече от 20 посещения съм 13-14 кг. Браво! Няма 2 месеца. Няма 2 месеца. Аплодисменти към Аз обаче искам тук нещо да вмъкна, защото на последното измерване се оказа, че при Цвети тези килограми, които тя смъква, са само от мазнини. Тя запази и подобри своята мускулна маса, така че тези резултати, които постигна, са точно по правилния начин. Браво! Как дойде при нас също? Да, аз дойдох на измерването 118 кг. Сега вече много се старая, както каза Дима, до края на месеца да стигна 100. С предишни дълги години диети, гладуване, хапчета от интернет, от не знам си къде, чула, недочула, разбрала, недоразбрала. Свалям, после почвам да се храна и да качвам двойно. Така. Между другото, аз тук не съм го споменала, но това е нещо ново, че в следствие на много завишаване на килограмите и рязко повиших една кръвна захар и следствие на това в разстояние на почти 4 години вземах и хапчета за коригирането им. Слава Богу, това е вече добре. Двигателно обаче започнах да усещам краен дискомфорт. Тук приятелките, които идват, вече знаят прословутата история с стълбите от втория етаж. Кажи има нови хора. Не можех, до етап стигнах, в който не можех да сляза от втория етаж. Слизах настрани, защото всички ставички и кости боляха. Настрани слизах. По стълбите сега вече нямам този проблем. Много повече активна, физически съм много повече активна, в следствие на непрекъснатото ми идване. Тук аз съм общото от най-редовните. Да. Браво. И така и резултатите за мен са повече от показателни. И затова няма да спра да посещавам този клуб. Браво. Кажи само скъпо ли е, защото много хора това ги интересува. Значи, няма да отговоря точно на въпроса скъпо ли или ефтино. За мен средствата, които вложих, се оправдаха. За един скъпо, за друг ефтино, всеки си знае неговия си джоб, когато има желание, може и на малко по-разхвърлено посещение, но с постоянство, с слушане, както обичам винаги да казвам, резултатите винаги идват.